Кажете малко за предисторията на книгата. Как стигнахте до темата? Има една обективна причина. Тя може да се нарече причината на случайностите, които се събраха в едно място, а именно. Преди 10 години се преместих да живея в квартал Изгрев и гробът на Петър Дънов се оказа на 1 минута път от новата ми къща. Всеки ден минавам там. Докато веднъж влязох вътре в градината, тя е прекрасна, с много рози, много напоявана, много спокойна, вероятно има собствено енергийно поле. Та като влязох вътре, постоях 5-10 минути и усетих някакъв творчески порив. Казах си: Димитре, ти си на свято място, свято от всякъде. Като вид, като минало, като информация, която се е трупала в съзнанието ми лека по лека. И честна дума, седейки пред тези рози, аз просто реших, или някой друг, който диктува на писателя какво да пише, да сътворя книга за Петър Дънов. Много информация трябваше да се събере. Много от информацията, между другото, която пътува сега по книжарници, сергии, изобщо на книжния пазар, е силно съмнителна, защото името на Петър Дънов се оказа много удобно, за да се пласира книгата като стока. Появиха се творения, които нямат нищо общо с живота, с лекциите на учителя. Т.е. появиха се много ментета. За щастие, много наблизо се оказа и къщата на Бялото братство на улица Генерал Щерю Атанасов. Една прекрасна 3-етажна къща, в която има книжарница, там се събират братята и сестрите. Има и хубава кухня, която предлага винаги нещо вегетарианско. Там лека по лека се запознах с разни хора, на които мога да вярвам. Внушиха ми доверие, предоставиха ми факти, записи, спомени, разкази на близки, на роднини и така нататък. Тоест аз не ползвам само документалния материал от официалната, така да се каже, библиотечна каса, архив на Бялото братство. Ползвам много лични спомени, които допълниха образа на учителя. Той досега битува в съзнанието ни като светец, като една много чиста натура, която е проповядвала доброто. Не случайно се получи като негов знак изказа Бог е любов. Аз на места го преобръщам и казвам, че любовта е Бог. Да се оказва, че учителят е много жив образ, много човешки образ, с всички положителни качества, които носи всеки от нас, както и с своите съмнения, подозрения, отклонения. Тоест, наистина жив човек, с биография. Ползвам случая да кажа колко съм възмутен от реакцията на някои български свещеници. Скоро гледах по една много сериозна телевизия някой си отец Димитрий, който охули Петър Дънов и от думите му личеше, че не е прочел нищо от учителя. Този отец, този някой си Димитрий, свърза името и делото на Петър Дънов с антихриста. Той официално обяви, че Петър Дънов е началото на антихриста, моля ви се,
защото се мислял като Бог, което е абсолютно невярно. Петър Дънов никога не се опълчвал на църквата, никога не е обявявал, че се явява заместител на Божествения Син и така нататък. Изключителна търпимост проявява към враговете си още при живе, които, следвайки православния норматив, не могат да му простят, че завладява повече умове, отколкото всеки един от българските свещеници. Добре.